Тази теза ние все още не сме авторитет. Да, благодаря. I think the positive message of Ахмед Доган. Мисля, че положителното послание на Ахмед Доган is something of which we in Western Europe can learn. Е нещо, от което ние в Западна Европа можем да се учим. A lot of colleagues of mine in Western Europe. Много мои колеги в Западна Европа like to lecture Central Eastern Europe. Обичат да поучават Централна и Източна Европа. I feel also their respect because we are all Europeans. Което между другото прави чест, защото ние всички сме европейци, трябва да се учим. And I think the message of Dogan is we are all citizens. It is not important where we came from, the language we speak or the religion. We are all citizens first of all of Bulgaria, but also of the European Union. So this is an inclusive policy which is a lecture we in the West can use. Мисля, че посланието на Ахмед Доган е по-скоро, че всички сме граждани, независимо каква религия имаме, какъв език говорим и откъде идваме. Мисля, че това действително е нещо, което може да е поучително за Западна Европа, това послание и този подход. Да, благодаря ви, колеги. Така. Достатъчно напреднахме с времето, иначе може да ви пусна журналистическите въпроси после, които питат господин Ханс ван Белен, този симпатичен господин. От холандски происход беше господин Харизанов. Добре е дошъл в студиото. Добър вечер на вашите зрители. Той е симпатичен господин, когато го питаха добре да е. Вие чували ли сте за обръчите от фирми? А чували ли сте нещо за Делян Пеевски? А чували ли сте се за това той какъв бизнес развива, за ситуацията с неговите медии и така нататък, като силваше рамене и казваше, но не, аз за първи път чувам за Делян Пеевски, иначе не раздаваше акъл. А каква е била политическата ситуация в България, колко вредно било това правителство. Разбира се, било вредно, защото ГЕРБ управлява не с ДПС, както много му се иска на господин Ханс ван Белен, и както беше препоръчал, впрочем, сега ще видите тази снимка, за да не си помислите, че ви лъжа, покажете колеги от това. Ето шефът на АЛДЕ зове ГЕРБ да предпочете ДПС пред патриотите. Това е на 25 април 2017 година. Виждате, отново ни получава. Но този човек не бил чувал за обръчите от фирми, не бил чувал за Цанков камък, разбира се, не бил чувал за Делян Пеевски, за всички тези проблеми, които и така нататък. И сега в последните дни рязко се активизира опозиционната активност, господин Харизанов, от страна на БСП на ДПС. За БСП след маличко ще поговорим, но ДПС изведнъж обявиха, че това правителство трябва да бъде демонтирано, разбира се, защото е много лошо и много опасно. Трябва да бъде демонтирано основно заради участието на Обединените патриоти вътре. Като конкретно Валери Симеонов, разбира се, на първо място трябва да се замени. Те кой знае защо не се забравиха другите участници в правителството, но Валери Симеонов е първи основен враг, но демонтиране на правителството, управление на ГЕРБ като правителство на младсенството с подкрепата на ДПС. Това е вариантът, който се предлага. Вашия коментар. Това не е работещ вариант. Първо, по отношение на чуждото присъствие тук и на чуждестранният им гост и цялостното поведение на групата на АЛДЕ и в Европейски парламент и извън него, международната политика е едно доста лицемерно поле. Първо, аз съм склонен да вярвам, че господин ван Белен не е толкова в детайли запознат с ситуацията в България, тъй като, дайте не се лъжим, в Европейския съюз има държави, които са му далеч по-важни. Най-малкото като брой евродепутати. От България, ако не се лъжава, да има двама евродепутати. ДПС, бяха ли трима? Добре, нека са трима. Добре, трима, да. Искър Михайлов, Ханки Чук. Аз не съм сигурен, че... Мисля, че трима бе. Както, няма значение. Добре. И аз не разбирате какво ме предвид от 700 кусор в Европарламент. Склонен съм да му вярвам, че не е запознат чага в такива детайли с българската действителност, с каквато на нас ни се иска чуждестранните гости, които идват тук, да ни познават. Склонен съм да отдам също част от поведението ми на лицемерието в международната дипломация. Това, което мене
ми е, на мен ми е много по-интересно, е не поведението неговото, а поведението на хора като Даниел Кадик, които в един ден са на Конгреса на Движението за права и свободи, поздравяват господин Доган, вкарват нали, негативни реплики по отношение на бившия вече председател там, когато се повреде този конгрес с господин Местан. Поздравяват ДПС за отговорната им позиция, за политиката им в България, за поведението им като политическа партия, защото едно страхотно приветствено слово, след което излиза оттам и казва: България е мафиотска държава, ние трябва да демонтираме мафията. И с две думи от България нищо не става. Този тип лицемерие на хора, които са запознати в детайли с българската ситуация, аз вече не мога да приема. Човек, който веднъж е дошъл в България, може би за пръв път в живота му, мога да извиня. Но Даниел Кади, който е шеф на фондацията на АУДЕ за България, това вече е тежко лицемерие. Много хора, между другото, ние преди време видяхме, някой се беше сетил и беше пуснал клип в YouTube с, във Facebook от клип от YouTube с неговото приветствие на конгреса на ДСБ, на ДПС, и хората казаха: бе, това не може да е същия Даниел Кадик. Ами не е същия. Защото те слушат негови, читат негови статии в Deutsche Welle, читат негови статии, в които те се препечатват и в Клуб Z, в други издания, слушат негови радиоинтервюта и после виждат човек със същото име, как изнася това приветствено слово. И имаше много коментари между другото на хора, които познавам, които казаха: бе, това май не е същия човек. Ами не е същия. И то, това е лицемерието на така речената международна дипломация, но това е тънка материя и там много неща винаги остават неизказани. Сега, не си говоря за международна дипломация, но нека да погледам, като говорим за международното положение, както се казва. Да погледнем всъщност каква е картината в Европа. Наслушахме се на всякакви глупости. Сега в момента и от страна на ДПС, и от страна на БСП ще се активира една истерия точно заради председателството. Това е очевидно. Но се наслушахме на всякакви глупости, че не можело да има някакви, нали, такива, разбира, славят етикетите, крайни националисти в управлението, въобще не можело да има националисти в управлението. Аз питам, чакайте, в Холандия правителството допреди малко, нали, попадна сравнително неотдавна, нямаше ли националисти? То доста крайни националисти в холандското правителство. Да, само да попитам, какво ще се случи сега всъщност в Австрия, а в Чехия? Кой управлява в Полша, дявол го взел? Виктор Орбан какъв е? Да, бе, той е наистина в нали, християн демократ се води, в Европейската народна партия, но какъв е, като му гледаш профил? Нали, като начин на политика. Консерватор, нали, с определено консервативно-патриотични. Да, десен от приетото за нормално от нас, но вижте, опозицията трябва да каже нещо. Аз съм съгласен със сигурност. Какво може да каже? Може да каже, че патриоти с крайни националисти, нещо, което е изчитано витиевато като понятие, какво значи крайни, не крайни, среден. И това е малко несериозна несериозна квалификация, която обаче звучи добре. Гали охото на опозиционно настроените български граждани, тези, които не са гласували за партията в управлението. Могат да кажат, че заради по-рязкия си изказ Обединени патриоти култивират език на омразата, каквото и да значи това. Аз не съм чул обидни квалификации от когото и да било от представителите на Обединени патриоти откакто са в управлението, така че опозицията трябва да каже нещо. В смисъл, хубаво от време да им влизаме в положение. В опозицията има партии, които от една страна са свикнали с 6-7% да ръководят цялата държава. Има и партии, които са свикнали да губят избори и това не им харесва, така че аз се опитвам до някъде да ги разбирам. Когато нямаш критика по същество, започваш да говориш за крайни националисти, за това, че Европа няма да приеме това управление, изобщо субъти неща, които времето показва, че са несъстоятелни. Какво се получава обаче? В крайна сметка картината е малко странна. БСП в периода между президентски, даже малко преди президентските избори започна това нещо, и изварените парламентарни избори свърнаха поне на думи на по-такава националистическа вълна, отколкото така най-твърдите националисти в Обединените патриоти. Това е факт, вие го видяхте, чухте го. Факт е, Румен Радев, президента, щеше да ходи лично да охранява границата, лично да я инспектира, лично да достроява оградата. Изобщо това беше огромна част от тяхната предизборна програма. Първата политическа сила, хубаво е да подсетим госпожа Нинова,
първата политическа сила, с която тя се срещна, когато започна консултациите за президентска кандидатура, бяха партиите от Обединените патриоти. Първата политическа сила. Тя се срещна първо с господин Каракачанов, когато започна консултациите си за издигане на президентска кандидатура. Тогава той беше добър, 2 години по-късно същия човек е лош. Това е лицемерие. Как 2 години? От преди президентските, да. Година, добре. Година по-късно е лош. Ето това е лицемерие. Когато преди парламентарните избори тази година, на винаги неудобния въпрос за Българска социалистическа партия, добре, ако случайно стане така, че биете с един глас ГЕРБ, с кого ще управлявате? А те казаха, ние сме готови с Обединените патриоти веднага да седнем и да разговаряме, защото за тях отговорът с ДПС, правителството на Орешарски беше твърде скоро и техният електорат щеше да се настрои негативно. Така че ако проследите края на февруари и началото на март тази година, интервюста на лидерите на Българската социалистическа партия, тогава Обединените патриоти бяха един желан, напълно допустим и очакван партньор за след изборите. Сега аз, разбира се, не си правя илюзия, че няма особености в политическото поведение и грешки в действията или поведението на партиите от Обединените патриоти, но факт е, че това е мнозинство. Винаги съм бил пък критично настроен към редица действия на господин Борисов и на партия ГЕРБ. Има защо, няма идеални хора, особено в политиката. Разбира се. Факт е, че това беше някаква възможност, т.е. единствената реална възможност да състави правителство при положение, че очевидно ГЕРБ и БСП обявиха, че няма да правят коалиция помежду си. Да, и сега обвинението, нали, че някой си бил искал да прави коалиция, нали, БСП, ГЕРБ, са малко смешнички, защото и двете партии заявиха, че не искат. Това първо ни пращаше или на нови избори, или пък на някаква странна конструкция, която ще бъде самоубийствена за ГЕРБ, да кажем ГЕРБ, ДПС, Воля. Единствения... Ай се представяте, че след едно такова управление ГЕРБ по всяка вероятно ще да се разпадне. Единственият политически лидер, който е казвал, че коалиция между ГЕРБ и БСП е възможна, е госпожа Корнелия Нинова. В своя интервю за вестник Капитал от април месец 2016 година, малко след като беше избрана за лидер, тя каза, управление между БСП и ГЕРБ е напълно реално и възможно, ако БСП обаче е първа политическа сила. Тоест, от всички лидери на водещите партии в България, единственият човек, който открито, публично е допускал коалиция между БСП и ГЕРБ, е госпожа Нинова. Не знам защо се вменява... Тук не сте напълно прав. Валери Симеонов също допусна, че е възможно така. Валери Симеонов, но то не зависи от него. В разговора между ГЕРБ и БСП Валери Симеонов е външен наблюдател. Външен наблюдател. В разговора между тези две партии. То е трето лице. Така, че... Просто не зависи от него. Борисов никога не е казвал, че така коалиция е възможна. Това, което той е правил, негова преценка е, той е лидера на най-голямата партия, той си е спечелил изборите, е да търси по-широка платформа за управление, предлагайки поста за председател на Народното събрание на госпожа Нинова, като някакъв символичен знак за национално единение, ако щете, в навечерието на председателството. Нищо повече. Сега... Това, че тя се опитва да... И това работи, между другото. Това е хитър ход. Това, че тя се опитва да обясни наличието на вътрешна опозиция в Българската социалистическа партия с разделителната линия за и против коалиция с ГЕРБ, това е хитър ход, който най-вероятно работи при някакви хора, но аз не съм един от тях. Ама това е хитър ход за вътрешна политическа употреба. Това е за партнерите симпатизанти. Отвънка никой не е вярва. Тя е лидер на БСП, в крайна сметка. Може би не е 2-0 толкова много, лидер, кой вярва. Лидерът целият в бяло, който идва на бяла кобила или на бяла кон там, а хлетете ескадрони, пустърма и... Да, едни мръсници искат да ходят да се договарят с Бойко. Да, искат да се договарят с Бойко. Между другото, не знам дали това накрая няма да изиграе лоша шега, но това си не е проблем. Аз се питам нещо друго. Това сега сближаване отново конюнктурно ли е, което настъпва, или пък сближаване БСП-ДПС, или пък, в крайна сметка, е неизбежна последица от електоралният и прочие потенциал и интереси на двете партии. Дали ще бъде свидетели? Колеги, покажете го това нещо. Малко кадри. В конкретен случай са от БГНС, маги има от много други медии. Ето тая картинка, спомняте ли се? Това
Това е прословутата на Оров мост среща. Това е прословутата на Оров мост сега тук. Не знам дали се чува въобще някакъв звук, но картинката ще се види много добре. 60 хиляди български граждани сме тук в София на Орлов мост, защото сме водени от чувство за тревога за бъдещето на нашата страна, на нашата родина. И защото сме водени от чувството за обич към България, всички сме тук, за да чуе цяла България нашето мнение и нашата подкрепа за премиера Пламен Орешарски и за неговото правителство. Подкрепа! Покажете картинка от лаптопа, колеги. Не ми го пускайте оттам, защото там ще трябва да гледаме доста време. Тук ще се опитам да ви хвана точно момента с братската прегръдка. Или го прескочих вече. И както е, добре. Много е дълго видеото. Благодаря. Достатъчно. Ама там беше прегръдката и целувката на Орлов мост. Сега, оказа се, че през последните 15 години господин Харизанов, който се е целунал с ДПС, е губил тежко избори. Някой дори заменаха в политическото небитие. Нали си помните, НДСВ имаше 50% от гласовете. ОДС. ОДС, да. ОДС. От тогава се започна. Обединените демократични. Къде Набия, помните? Да. Споразумението за сътрудничество между ДПС и ОДС, което подписаха сега... 96-то. Ето. Ето е картинката. Благодаря, колеги. Намерихте я в дългото видео. Наистина много ви благодаря. Тук размяна на целувки. Какво ви кажа? Лидерите вече са други. Първо, но сега Корнелия Нинова и... Конюнктурата си е конюнктура. Такива са политическите реалности в момента. Тези две партии са длъжни да си сътрудничат по отношение на тяхната опозиционност. Вие сте прав, такива са балансите, така са ги подредили избирателите. Нямат много опции по-отделно да сформират силна опозиция, въпреки че определено госпожа Нинова се опитва и на момент успява тя да лидира процеса. Господин Карадея, като че ли не е най-яркият опозиционен лидер, а и тяхната риторика е изцяло фокусирана върху господин Симеонов, нещо, което за мен е изключително странно, на фона да речем и на днешното решение на Върховния касационен съд по отношение на един сигнал на вице-премиера Симеонов за една много интересна приватизационна сделка, така че той върши своята работа, ефективен е в нея. Дали е редно да ДПС да насочва цялата си критика към него, според мен това не им прави най-добра услуга на тях. И те първо чакам да видя с нетърпение на каква тема ще прослути вот на недоверие, ако той изобщо се състои след днешния анонс от страна на партията на господин Марешки, че тя няма да го подкрепи. Че какво ще има партията на господин Марешки? Всъщност някой се надява, че с благодарение на гласовете на партията на господин Марешки ще минат 120 гласа? Със сигурност не, но сега вече става още по-безинтересна цялата ситуация. Ако парламентарната демокрация тук беше на друго ниво и народните представители, ако щете, и на Българската социалистическа партия бяха на друго ниво. Един вот на недоверие, дори при ясни изгледи за неуспех, аритметични, би имал смисъл, защото се проведе смислен дебат. Една смислена и сериозна опозиция ще каже на едно управление къде са му недостатъците и защо иска вот на недоверие, а управлението ще има възможност да се слуша в тези сериозни аргументирани критики и влежайки се обратно в себе си да отстрани тези недостатъци, каквито всяко едно управление има, в интерес на обществото. Но какъв да се провежда дебат да на това ниво в момента няма смисъл. Какъв е смисъл това да се прави след приемането на бюджета и непосредствено преди председателството? Нито аритметичен, нито парламентарен, нито какъвто и да било друг смисъл. Единственият смисъл, който би имал, пак казваме, ако ще се проведе смислен дебат. Изгледите за това са нулеви, така че аз не виждам никакъв смисъл. Когато е ясно, че този вот на недоверие ще претърпи чисто аритметичен неуспех в пленарна зала, и когато с оглед на настроенията и на качеството на парламентарния живот в последно време, визирам и последните 2-3 дни, не случайно, е ясно, че няма да се състои смислен дебат по управлението, аз наистина започвам да губя интерес към темата, но все пак очаквам да видя БСП и ДПС с какви мотиви и за каква политика
ще внесат вот на недоверие към правителството. За цялостна политика звучи несериозно. Не, защото... за цялостна политика няма да внесат, чисто по тактически съоръжения. Те си го казаха вече, заявиха го и двете партии, достатъчно изявление имаха. Не бъде да е за цялостна политика, защото ако внесат за цялостна политика, следващите 6 месеца не могат да внасят вот на недоверие. Да. Така е, така си е по закон. Да. Но, и правилника на Народното събрание. Но, вътрешно политически смисъл от такъв дебат наистина няма, защото това нещо след приемането на бюджета и преди председателството може да има едно единствено обяснение. Някой се кани да превърне българското председателство на Европейския съюз в повод да изнесе колкото се може повече вътрешни разпри на европейска сцена. И този някой на първо място е БСП. Сега ДПС се прикачиха към тях, използвайте. Разбира се, аз за това го показа господин Ван Бален. Не, че нещо ми показа за него, нали? Извинявам се. Нали? За европейските и неевропейските либерали от нов тип. Няма пред старите либерали в така либерална разбиране. Това е малко странно, защото... Тоест, те искат това... Искат да всички вътрешни противоречия да ги изнесат по някакъв начин, да ги плеснат на европейска сцена. Това смятат да направят. Очевидно смятат, че ще извлекат по този начин някакви политически дивиденти. Те дивиденти биха могли да бъдат само вътрешно политически заради, аз мисля така, заради рефлекса на българина, ама какво ще си кажат, нали, чужденците за нас? Какво ще си помислят чужденците? И ако намерят достатъчно говорители, като господин Ван Белен и разни други такива, и някои други там от ПЕС, които да кажат, ау, ма вярва ли такива страшни работи стават при вас? Това ще се появява с големи заглавия, ще влезе във всичките телевизори. Е, не във всичките, в почти всички. Ще се появяват по сутрешните блоци. Знам, че се казва блокови, уважаеми зрители, иронизирам съзнателно. Отак сутрешните блоци ще бъдат задръстени с това. Едни и също говорители в национални телевизии, хрантотници обаче на едни уж либерални фондации, ще вкарат определени лица и това ще се превърне в една вълна, постоянна дъвка, нагнетяване на напрежение. Далеч съм от мисълта, казвам го, за да сме наясно, господин Харизанов, че това правителство е идеално. Нещо, че симпатизирам на партия, която е коалиционен партньор. Да. Нека приемем, че идеални правителства. Много критики имам за редица действия. Окей, добре, хубаво, само че. На това ли ще си играем пак? Истерия, нагнетяване на напрежение, всичко е с вътрешно политическа цел. Защо? Кой спечелим от това? Ще отидем на извънредни избори. Някой ще ги спечели и ще управлява с кого? С 5 десни партии. Ако тук беше представител на някои от опозиционните партии, щеше да каже, ма вие какво искате да кажете сега, понеже ще има председателство на Съвета на Европа и ние трябва да мълчиме през това време и да обясняваме как всичко е цветя и рози. Надявам се и мисля, наистина го мисля, че отговорните политици в Българската социалистическа партия в Движението за права и свободи няма да станат част от очернението на България. Може да има критики. Може да има несъгласие с определени политики в управлението, може да има съгласие с присъствието на определени партии в управлението, но съм общо взето сигурен, че политиците на високо ниво няма да станат част от кампания по очернянето на България. Така както съм сигурен, че такива ще има, но те ще са далеч по-маргинални политически сили и няма да има толкова голямо значение. Колкото сме разбрали в последните месеци за проблемите в Естония, да речем, толкова международен отзвук ще предизвика и превъзнасянето и преекспонирането на проблемите на България. Това може да са сигурни всички тези, които загряват в момента край тъчлинията и чакат, нали, да започне просто председател, за да почнат с очернянето. Няма да се получи. Сигурно е, че няма да се получи поради ред причини. Освен това, тези дни покрай едно изследване, което прави Институтът за политика и първото проучване от това изследване. Доктор Ирена Тодорова каза много хубаво нещо. 20 и кусор години след началото на прехода, българите като че ли свикнаха кои са, приеха себе си, приеха къде се намират, какви са, на къде отиват и като че ли вече се възцари някакво спокойствие. Една от причините някои наши общи познати и любимци да се чудат защо няма протестна енергия е точно тази. Българите вече започнаха да са наясно с реалностите. И това е една от причините непрестанно да има след всяка серия от избори, да има хора изненадани от резултатите.
Хората искат спокойствие. Кои хора? 293 ли? Примерно. Голямото множество от българите не случайно гласуват за така наречените иронизирани от извънпарламентарната позиция системни партии, точно защото искат системност. Те знаят много добре какви са недостатъците и на ГЕРБ, знаят много добре какви са недостатъците на БСП, знаят какви са недостатъците на Обединените патриоти и на ДПС. Но знаят и какво да очакват от тях. И те знаят едно правителство между ГЕРБ и Обединените патриоти как ще изглежда и какво ще прави. То няма да си закичи на ревера реформаторското знаменце и да каже, ние тук сега ще изтръбушим цялата държава и ще я проосновем. Но това, на което може да разчитате, когато част от правителството е ГЕРБ, това, на което може да разчитате, работещи еврофондове, нулева външна изолация, добро позициониране международно на България, макроекономическа стабилност, растеж, спокойствие, ниска инфлация, нисък бюджетен дефицит. На това може да разчитате. Инвестиции в инфраструктура, инвестиции в подобряване на благосостоянието, на средата, в която живеем. Хората знаят това и те за това гласуват. Ама вие сега много конформистски разсъждавате. Вие въобще не мислите... То е реалистично. Въобще не мислите нито умно, нито красиво. Как може да не управлява такъв един, разбирате ли, един план, тук ходи понякога, ма той е, нали, на Хелоуин... Обяснявахме как, за тикви, как България е най-голям производител на тикви. Сега пък се намери един друг сладур, той пък отляво, който говори, че 80% от българите са дебилни. Появиха се едни, това е новото заклинание, не забелязвате в умокрасивите медии, 5 десни партии, 5 партии или 5 десни партии, които се борят. Бяха... Аз в тази връзка, 5... само да покажа после... на зрителите... 3 днеска са 2. Но... А, моля... Бяха 5, после 3, днеска са 2. Е, да, те останаха тези 2. Ето тези, например. Това го взех от вашата страница в Фейсбук. Да, вие сте го взели от любимия на всички честни... Уважавания дневник, така, да. Дневник, да. Покажете, колеги, покажете картинката, че е интересна. Това е господин Атанас Атанасов, който се изказва... Имаме ли картинка от лаптопа? Радан Кънев се предвори на тези, които учредиха Да, България. Аз само да кажа, Радан Кънев, добър, лош, какъвто и да е, но след като тръгна след Христо Иванов, това е обеща, че ще го подкрепи, а Христо Иванов се запъна за една подробно, според мен, от... т.е. не толкова важен елемент от приятите промени в Конституцията, разпределението на парламентарната квота в съдийската съответно колегия и в прокурорската колегия, та Радан се рискува авторитета, политическия, партията, всичко тръгна, подкрепи го, в резултат на което преди парламентарните избори, тези извареници, получи нож в гърба. Сега, дали беше точно нож и дали беше точно в гърба? От Христо Иванов имам преди. За пръв път ще направя публично един анализ, който направих за себе си, който ме довежда до причините за това нещо. Ето, Атанас Атанасов тогава каза и беше прав. Основател, ама той сега трябва да подхожда с недоверие и ще ви обясня защо. Ама той трябва хубаво да подхожда, само че ето какво направи след това и това пак е публикация от същият високо уважаем вестник. Да, хубаво е да работим. Покажете, само с високо уважаем. ДСБ поиска съюз с Да, България. Те същието им забиха ножа в гърба. Сега дали беше пак нож, пак казвам, дали беше точно в гърба, е друга тема. Но така постъпиха. Ето ги, двамцата. Нека обясним първо за ножа в гърба, защото дявола се крие в детайлите. В момента, в който партията на господин Христо Иванов беше обявена, че ще се създава, това се състоя в един столичен театър, където той, покойният Християн Таков, уважаван юрист, и госпожа Манойла Малеева през една среща с приятели, да речем, среща с съмишленици, обявиха тогава, че има енергия вече за създаване на нов политически проект. Няколко седмици по-късно се случи учредяването, формалното на този нов политически проект. Къде се крие според мен проблемът? Проблемът се крие, че ентусиазма понякога става жертва на аматьорството в политиката. На учредяването на Да, България, в един момент, в който се гласуваше устава на партията, госпожа Мусева тогава водеше това заседание, един човек от залата дигна ръка и каза, имам предложение. И те казаха, слушаме ви. И той казва, предлагам да няма ограничение за броя на хората, които да участват в националното ръководство на партията. Когато един човек иска да лидира и да управлява една партия,
Той си подбира екип, с който да управлява тази партия. Той е лидера, той привлича хората, той формира каузите, той води тази партия напред. Ако се напълни разговори, може ли цената после една партия да е от 90 и кусор човека, които току-що са се запознали? Те току-що са се запознали. Заради това предложение на този човек да няма ограничение за броя на хората в националното ръководство, всички, които бяха предложени, бяха гласувани. И националното ръководство нещо от 10-12 души, както е в повечето нормални партии, стана от 90 и кусор. И когато дойде времето да се гласува на национално ръководство, дали те да правят коалиция с Нова република или не, 50 и няколко човек казаха ми не. Ма кои сте вие? Ние току-що се запознахме. Как вие решавате? Разбирате ли? Там, според мен, се счупи първо влизането на всички тези партии в парламента и второ процеса на лидерство и на партийно строителство на така наречената Да, България. Господин Харизанов, според мен се чупи доста по-рано. Щупи се, когато... Това е технологията. Да, да. Когато се оказва обаче, че едни хора, които... Едни пак други медии наричат олигарси. Аз сега, господин Прокопиев, не знам доколко е олигарх. Има медийна група. Има няма нито един човек до сега, който да е потвърдил, че олигарх. Да. Всеки казва, да, вижте другите. Не знам, но има медийна. Такова има силно влияние, имат и там едни грантове Америка. Както се казва, отговаря на дефиницията по учебник. Да, това е много интересно, но това е друга тема наистина. До кога и колко време ще издържат съвременната американска администрация, една фондация, основана с американски пари, да финансира антиамериканска дейност, но това е друга тема. Още тогава стана ясно, от изтеклите после разговори, които не бяха опровергани, стана ясно, че всъщност тези проекти са били замислени като някакво политическо инженерство, с външна намеса, с определена цел, нещо си конкретно да се прави. Още тогава е вдъхнато огромно самочувствие от господин Христо Иванов, който, съжалявам, че го казвам, според моите скромни оценки, той нямаше никакъв реален опит като юрист, освен по разни там фондации, нали, теоретик. Нямаше никакъв реален опит като политик. Опитът му като политик приключи. И беше избутан като лидер на нещо си. От другата страна, господин Радан Кънев направи тежки политически грешки, предпочиташе да воюва през Фейсбук. Можеше да се скараш с заместника си Москов, когато се опита да направи много тежка реформа, дори и да греши в нещо. Да се скараш да го изоставиш на кучетата, само защото Христо Иванов ти бил казал, че там ако един човек от колегията е в прокурорската, пък не в съдебната, нещата ще тръгнеш да се променят. Какво ще тръгне, бе, Радане? Какво ще тръгне? По резултата от гласуването се видя, че нищо няма да тръгне. Нали? Формално основание за това да претендират, че е нарушен така наречен исторически компромис, те имаха. Подписите бяха по други текстове. Въпросът обаче в дългата писта на политиката, когато имаш формално основание заради едно нещо, да се скараш своите партньори да излезеш от управлението, въпросът е в дългата писта на политика, какво ще постигнеш. Аз мисля, че така наречения коефициент на полезно действие, свързан с този ход, е, меко казано, ограничен. Плюса на появата на хора като Христо Иванов в политиката, а и на хора като Радан Кънев, на лице с всичките им недостатъци, каквито всички ние имаме като хора, това са несъмнено хора, които са честни, от докосването си с властта са излезли неопетнени, очевидно не са във властта заради сметкаджийство и заради някакъв далаверизъм и да си оправят живота на битово. Това искате да кажете, че те не са обогатявали лично? Искам да го кажа убедено. Плюса от тяхното присъствие... Склонен съм да ви повярвам, само че ще напомня още нещо. Плюс от тяхното присъствие, че те вдигнаха темата за правосъдие и тя стана част от дневния ред. Това е позитив, човек, който никой не може да му отрече. Излезе без пуканата стотинка, но много, с много тежки удари в политика. Но разсипа държавата. А сетите се и вие. Еми да, той някакси асоциацията изникна от само себе си. Да, абсолютно. Възниква много честен човек, наистина. Жан Виденов, така е, но... Не е до край некоректен паралела, тъй като вие сте прави в друго нещо, което казахте преди малко, че господин Кънев е много добър в това да си отваря фронтове. Той си отвори фронт срещу Меглена Кунева, срещу Божидар Рокарски, срещу Даниел Вълчев. Изобщо целият беше в някакви фронтове. После отвори фронт срещу ГЕРБ, после си отвори фронт срещу патриотите. Сигурен, че без да обединяваш хора, а само отваряйки си някакви фронтове, макар и застанал с зад гърба си безспорно справедлива кауза, каквато е правосъдието и реда. Разбира се, да. Правосъдието, остайте реформата. Добре, да, тя реформа като дума се малко, да.
но правовата държава, да речеме, ти е основна кауза, но дори и с толкова сериозна кауза зад гърба си, когато ти упражняваш политиката, отваряйки си фронтове един след друг, извинявайте, но шансовете за успех започват да стават иллюзорни. Господин Березанов, за да преминем на процентите дебилност, все пак, хайде да направим един исторически паралел. Сега, всеки път, когато има някакъв опит за такова дясно обединение, с цялата оговорка, че според мен е това, което беше коалицията около Да, България, в никакъв случай не е дясно. Доколкото е дясно, да. Не може Делос вътре, не може Зелените вътре и това да ми претендира за дясна коалиция. Извинявайте. Това са яростни либерал-левичарски формации. Яростни. Те не са ляво-центристски. Те са яростни леви. Чудесно е, че точно в епицентъра на разговора за това, че ще се обединяват пет партии, се появи казуса с добива на газ в Добруджа. И моментално се вижда крайния сблъсък между дясната идеология, която идеология е на оползотворяване на ресурсите, на антропоцентрична екология. Екология, на която в центъра е човека и неговото добруване, на отваряне на работни места, на инвестиции, на независимост от руските доставки на газ. Всичко това се сблъска с каузата на зелените. Вие виждате как в епицентъра на това предстоящо невъзможно политически обединение между субекти, които нямат нищо общо, се появява един такъв казус и се вижда как те са на диаметрално противоположни позиции. За какво обединение може да става въпрос? Вие, като човек на работа института за дясна политика, институтът е така с дясно консервативен профил, доколкото мога да определя, нали така? А вие прекрасно знаете, че истински консерватор в такива случаи, както е казал съм добро, че той не разсъждава с идеологически параметри. О, не, ние ще добиваме, защото свободната инициатива. Не, това е либерала. Но не разсъждава. О, не, не може да се добие, защото там нещо страшно може да стане. Не, бе, разсъждава се прагматично. Консерватор разсъждава прагматично. Пичове, дайте да проверим какво е, как е, що е. Изследване, специалисти, доказателства. Това ли е, не е ли онова? Не е шестов, разбира се. Лъжа е. Изварят се документите на масата и се казва, ами добре, до сега са дупчили 3000 пъти там, нищо не е станало, сега открихме. Добивали са, нищо не е станало, сега открихме. Можем или не можем? В блок Тракия на 150 км от нас си се добива по същия начин газ с такива сондажи. Без да сме унищожили тракийската низина. Така че да, документите сочат, това не е шистов газ, няма риск, един сондаж заема 4 квадратни метра. Ако това е проблема, окей, но факт е, че има сили, сред които са и зелените, които преувеличават, които всяват страх в населението, които всяват дезинформация. Тук има винаги намесени и чужди финансови интереси. Ето, видно е как от един такъв казус виждаме колко нелепи са такива синтетични коалиции. Но аз за исторически паралел на нашата родна, близка история, искам да говоря. Прави ли впечатление, че всеки път, когато наистина се прави опит за обединение на нещо, което е дясно-дясно центристо, та речената градска дистанция, да. Така да я кажа. Реформаторска общност, демократична общност. Да, така, но всеки път, когато се направи такова обединение, след това се намира вътрешна някаква сила, може би под външно влияние. За съжаление, тези импулси много често да не гидват от страна това, което остана от ДСБ. Да. ДСБ са... и вие сте прав. Господин Иван Костов, при цялото ми уважение. Духът напуска, истинският дух напуска тялото. Бум! 50 и колко депутати бяха от групата на СДС, изгърмява. СДС започва да потъва. ДСБ обаче не се издига. Стигат до влизат в парламента като две малки групи. Решават, виждат, че няма да влязат. Синята коалиция, влязохме. Решават да се разделят пак. Бум! Не влязаха в парламента. Ще правим реформаторски блок, влязаха. Решават да се разделят пак, защото там лошия мозък. Едно и също е, най-същи цикличност. Господин Харизонов, обяснете ми, десни хора могат ли да настъпят 4 пъти една и съща мутика, тя да ги удари 4 пъти по носа и те да се опитат да го направят 5 пъти? Очевидно да, като проблемът е на няколко нива. Първо, не само заради това, че е създадено господин Костов, не само заради това, че там и до ден днешен продължава да има изключително сериозни политици. Кой по-активен, кой не, но господин Малинов, господин Лилков, Радан Кънев, ако щете. Да, познавам и Малинов, и Лилков, да. ДСБ имат основания за вроденото им и дразнещо другите десни партии, чувство за елитарност.
За това, че те са по-умни. При всяко подобно действие докарваха БСП на власт. И факт, сега щяха да успеят да ги докарат, факт, ако... Това е проблем, който има своята предистория. И до някъде това чувство за елитарност и за винаги прави, винаги най-знаещи, винаги най... То има своите причини, особено преди появата на ГЕРБ, с това, че след Иван Костов, правителствата и на царя, и на тройната коалиция изглеждаха общо взето нелепо. Това усещане за лидерство, което го имаше 97-2001, просто се изпари. И Демократи за силна България имаха основания да претендират, че те са били партията, основана от последния, пак казвам, до преди появата на ГЕРБ, истински лидер политически в България. Силен лидер, който е сменил цялостната посока и концепция за развитието на държавата, и то в правилната посока. С изключително трудни реформи, с изключително непопулярни мерки, с ясна пронатовска ориентация, с ясна проевропейска ориентация, с гигантски проблеми решени в икономиката в рамките на първите две години и са заложени много промени в следващите две. Силен лидер, който не се страхуваше да се саморазправи дори и с хора, които просто са му противоречали или просто не са му били симпатични, но тогава така изглежда силния лидер. От тогава има заложена една елитарност, която обаче, според мен, към днешна дата вече започва да вреди, защото тя в последните години с нищо не е оправдана, особено след оттеглянето на господин Костов от активната политика и съсредоточаването му върху неговата лаборатория за оценка на риска. Сега, не остава време и няма да включвам зрителите. Мъничко приключва предаването, но ако включа, нали знаете какво ще чуете за господин Костов и за приватизацията? А ще се обадите хора от старата лесница, хора, които са гласували за СДС, даже някои от тях са гласували за господин Костов после ДСБ. Ще ви изприказват много критични неща. Правя тази оговорка с една единствена цел. Още време трябва да мине, за да получи еднозначна оценка прехода. Правя тази оговорка с една единствена цел, за да погледнем наистина нещата като фактология. Всеки път, когато това се получава, на власт идваше БСП, обикновено в комплект, не обикновено в комплект с ДПС. Този път само не се получи. И не се получи, знаете ли защо? Защото ГЕРБ, БСП се издъниха и сами се свалиха малко процента. ГЕРБ се мобилизираха, взеха, нали, което беше необходимо. Плюс това имаше Обединени патриоти. Ако те бяха се разпаднали, конфигурацията друга, правителството на БСП и ДПС, и тези пак щяха да ходят по жълтите павета тук да се правят вече протестират. Това и аз щях да ходя. И аз щях да ходя, но не е там работата. Защото мене ме изгониха на втория месец от протестите, умно-красивите им глупости, но това друга тема. Дайте да видим какво може да свършим, защото с разходки години и нещо тогава, като че и държавата не напредна, кой знае колко. Ами така, да. Факт е това, но вижте, за съжаление няма много опции, според мен. Рано или късно този ребус може да се реши единствено при условията на силно лидерство. И ако това силно лидерство доведе до новата, поредна, според мен вярна концепция на господин Кънев, че тези партии трябва да осъзнаят своята електорална незначителност, да върват към саморазпускане и към цялостно преочредяване на единен политически проект. За да се случи това обаче, трябва да се появи ярък лидер, който към момента не го виждам на политическия хоризонт, чиято личност, харизма и обществена теж да е достатъчно силна, за да затисне и да приключи с огромните вътрешни битки и огромната вътрешна конкуренция и неприязъм, която осуетява успехите на така наречената демократична общност в последните години. Без появата на силно лидерство, каквито и синтетични сборове да се правят от проценти, нищо добро, за съжаление, не очаква тези партии. И казвам това с нито с злорадство, нито с някакво чувство позитивно, тъй като в крайна сметка зад тях стоят между 300 и 500 хиляди избиратели, които основателно могат да се считат за част от елита на българското общество, колкото и смешно да звучи това. Може да ги наречем средна класа, може да ги наречем горна средна класа, може да ги наречем хората от центъра на големите градове, но мен наистина съвсем искрено ми е съвестно за този половин милион български граждани, които ходят и гласуват с ясно съзнание, че тези партии няма да влезат. Но тези хора, поради носталгия, поради някакви свои принципи,
Ако щете още и покрай аурата на Иван Костов, но продължават сляпо да подкрепят тези партии, виждайки, че те няма да влезат. Това е тъжно, не е редно, не е редно това. А някои хора, въпреки аурата на Иван Костов, да, защото те, нали, смятат, че той е навреднал, нали, как колкото много е направил, толкова е навредил на синята идея, но това го има. Това е факт. Има едни, и те са наистина няколко стотни хиляди души от порядъка на даже 300 хиляди са малко. И наистина претендирам, от порядъка на 500 хиляди души. И наистина, и аз съм сигурен, че и вие много добре знаете това и никой от нас няма да тръгне да го отрича, тъй като ние сме хора с доста трез поглед към живота. Това са наистина хора, които са политически грамотни, които са добре образовани и които са с среден или над средния жизнен стандарт. Тоест това е част от горната средна класа на България и от... Жалко е половин милион такива граждани да стоят непредставени. Тези категории, които вие изредихте, са доста по-висок процент сред тези хора, отколкото при много други партии. Да го кажем, защото не е точно така. Удачно. Познавам и доста хора, които така. Удачна формулировка, да. А плюс това не бих причислил жертвите на Александър Николов, Спас от Кучеринова към тая група. Удачна формулировка, но вижте, аз и във връзка с... Няколко пъти споменахме, анонсирахме темата с дебилността. Много по-често политиците трябва да мислят с добро за избирателите и с това къде са ги излъгали и с това къде са ги разочаровали, а в случая и с това, че са ги оставили без парламентарно представителство, отколкото някой от вчера появил се в политиката граждан с каквото забоден заводач да обяснява на хората, че са дебилни. Хората не са дебилни. И мен наистина ме е яд точно за тези принципни избиратели, които казват, ей, виждам, че партията ми няма да влезе, но няма да я предам. Това заслужава уважение. Само, че те получават много често абсолютно същото обяснение, което господин Иво Христов, това гостува между другото тук, професор Иво Христов, даде на оная среща, къде беше в Лаградче, с някакви ротарианци, не знам. Раднево, да, Ротари клуб. Раднево, Ротари клуб, така са живи и здрави, няма лошо. Мисълта ми е, че той обясни, че българска род, понеже 80% са хора, които страдат от дебилност, не може да схване великата мисъл на тази говорителката на Руското външно министерство Захариева. Няма да повтарям Божедар какво каза за нея. Не е прав, има си жената. Същите обяснения много често се дадат в тези среди. И това е куриозно, това е нелепо. Не можеш да събереш хората и да кажеш, ние сме елита, ние сме врало на света, обаче българският народ е прост. И затова гласува за уния другите. Затова гласува за уния другите. Вместо да излезеш да убедиш колкото се може повече хора. Значи, извинете, част проблема. Ти трябва да се извиниш. Те са интелектуалци на едните и другите. Иво Христов е ляв интелектуалец. Те са за някакви десни интелектуалци, които същата пропаганда правят. Как ще поведеш хората след себе си? Удачен е този паралел. Аз, между другото, за съжаление, видях вчера и онзи ден и във Фейсбук подобни смешки. Ма вие на Иво Христов се смеят, ама вижте кои ни управляват. Ами, той е, ти повтаряш неговото малумно изказване, само че от светено в друг цвят. Никога не са виновни хората. Не могат да бъдат еднакво виновни и заблудени 1,5 милиона български граждани. 15, добре, 150, може би. Но 1,5 милиона да им обясниш ти, че са заблудени, чиято характеристика повтаря в голяма степен на ГЕРБ и Обединени патриоти. Добре, ама служете и другите, които влязоха. Те не гласуваха за тези умнокрасивите, нали? В голяма степен... Какво се получава тогава? В голяма степен избирателите на ГЕРБ и на Обединени патриоти повтарят като възрастови групи, като вид, като образованост, като жизнен стандарт, те общо взето повтарят картината и модела, на който се крепи и така наречената реформаторска и дясна общност. Така че вкарването на раздор между тези хора и да се обяснява, едните са много умни, другите са пълни идиоти, защото не са гласували за нас, е изключително обидно и то е част от проблема на тези партии. Не може да ти е виновен народа, целият народ, да ти е крив, че ти си някакъв страхотен, утре, гениален политик. Утре, ако той не се обединиш, ако се намериш ти дари, и ако се обединиш, постигнеш някакъв добър резултат, 300-400 хиляди гласа, какво правиш? Нали ще трябва по някакъв начин пак с тези партньори да разговаряш, защото сам не можеш да управляваш. Ти нямаш 2 милиона гласа. Колкото разбирам, да към момента и то по така изрично настояване на част от коалицията от тези партии, то на Демократите и Силна България, базов
базов елемент от създаването на бъдеща политическа платформа, когато тези партии да се обединят, е никога с ГЕРБ. Добре. Което прави решението на зададени от вас въпроси на това уравнение невъзможно и несъществуващо. Или е вечна опозиция с не особено голямо значение. Извинете, има ли го вътре никога с БСП, никога с ДПС? Това ние сами трябва да се досетиме, че така по подразбиране. Как да се досетим? По подразбиране би трябвало, нямам представа. Добре. Интуитивно. Хубаво е да го кажат, защото въпросът е уместен, между другото. Нека кажем, никога с ГЕРБ, никога с БСП, никога с ДПС. Най-малко ще звучи малко по-добре. Добре, времето на предаването ни свърши. Колегите скриха, между другото, СМС-анкетата, защото беше за първата част на предаването. Но в заключение, не ви ли се струва, че като че ли прекалено много енергия изразходваме като нация в някакви подобни истерични изпълнения. Включително, ако щете и за това на Иво Христов, включително за истериите, които БСП ги развива, включително за това, което не заливате жена. Твърде много енергия изразходваме да се мразим, да се нападаме, да гледаме само гадните неща. Ами, вижте, вярно е, вярно е. То изнася на партиите от опозицията, изнася и на определена част от българското общество, на които сегашното положение не им харесва. Новината на днешния ден, пак казвам, е решението на Върховния касационен съд, с което, да речем, от една приватизационна сделка, години след като тя се състояла, нови 50 милиона лева ще влезат в българската хазна. Това е новината на днешния ден. Не е новината, че Иво Христов не си е подал оставка. Той трябва да си подаде оставка още вчера. Ние никога няма да му простим това, което той каза. То ще си остане петно върху него и върху излъчилата го партия завинаги. Но след като той още вчера не е проявил достатъчно достоинство, възпитание и съобразителност да подаде оставка, вие сте прав, че днес вече, като че няма смисъл толкова да разискваме тази тема. Много е жалко, че няма обединение пред приоритетите. Няма обединение пред истински важните теми, а има обединение в това да се замеряме с епитети и да изнервяме политическия разговор. Аз бих искал да видя обединение по няколко базови теми. И сериозна идеологическа, да, практическа битка по други, но по някои базови... Как да закрепиме няколко сектора важни, от които цялата ни икономика се издържа? Това са индустрия, машиностроене, туризъм, селско стопанство. Как да произведем кадри за тези сектори, защото тези сектори изнемогат от липса на кадри, т.е. образованието. Как да запушим големите дупки, откъдето изтичат големите пари? Това е здравеопазване, това е отбрана, това е система на сигурност. Там харчим все повече и повече пари, без рязко покачване на качеството на продукта. Има огромни оттечки там в тези системи. И как да преборим корупцията? Корупцията няма да преборим, като се скараме с президента, кой да назначи шефа на новия орган, или кой да го утвърди. А корупцията ще преборим, когато политическите сили постигнат консенсус за по-бързо въвеждане на електронното управление. Когато е един електронен, когато е един търг, да речем, кой да достави новогодишните подаръци на телевизия СКАТ, защото сега предстои нова година, се състои електронно във вашия компютър и някакви хора надават онлайн, ние нямаме тема да говорим за корупция, ние нямаме причини да говорим за корупция. Добре. Така че, наистина се надявам да се проведат все повече на брой и по интензитет смислени разговори за политика, а не разговори за епитети, за крайни националисти, за език на омразата и така нататък, които са, това са понятия и етикети, които всъщност не съдържат нищо в себе си. Вие ако питате някой какво значи крайни националисти, как го различават от обикновения националист, няма кой да ви отговори. И кой точно е езика на омразата и къде е границата? Но също. Приключваме с предаването, времето не... Хубаво е да уточним, че шампион по език за омразата в момента е народен представител от Българската социалистическа партия. А т.е. 80% дебилност ли? Това е за момента, да. Той е на първо място с огромна предина в класацията. Шампион е наистина. Аз преди да приключим предаването, знам, че пресрочваме времето, но да кажа с две изречения за какво моя гост, господин Георги Харизанов, Института за дясна политика, говореше на няколко пъти спомена, че новината от днес е едно съдебно решение,
Съдебното решение по това прословото дело около приватизацията на българския морски флот. Помните ли също това, което беше провото на арбитражен съд и което беше решено в полза на приватизатора, та да се спести едни огромни неустойки за около 50 милиона лева, става дума, за неизпълнение на приватизационния договор. Въпросът беше повдигнат от вице-премиера Валери Симеонов, който настоя и правителството взе такова решение да заведе дело вече не в арбитража, а в Върховният съд, където и делото беше заведено. Днес излезе съдебното решение. И съдебното решение е следното. Приватизаторите на Български морски флот, фирмата, собственост на братя Домовчиеви, сега ще плати ни 2 милиона и нещо като разноски за това дело, което правителството е платило. Но се отменя решението на арбитражния съд. Тоест, това спестяване на 50 милиона лева на приватизаторите, които иначе трябваше да бъдат платени на нашата държава, в нашия бюджет, за неизпълнени клаузи на приватизационния договор, това отпада. Е, те имат право да обжалват, доколкото знам там в 5 члена състав и колко член, ще видим, но това е решението на съда в момента. Става въпрос за 50 милиона лева защита на държавен интерес. Затова, говори господин Харизонов, благодаря му, впрочем, защото ако го бях казал, аз ще кажете, бе, ти щото, нали, тук телевизия скат, господин Симеонов, вие с него сте. Да, така е, но ето той го каза. И е факт, има такова съдебно решение. Благодаря ви, че ни гледахте, останете с програмата на телевизия скат. Много благодаря и на моя гост.